Народе, харесва ли ви новия ми... Как е на български думата за аутфит, бе? За аутфит... Облекло. А? Облекло. Очилата не са облекло, ама може да са. Някой къде разбира от такива работи да каже. Сега съм малко като муха. Сега имаме следната ситуация. Тия две върви, които са наклонени от целия сноп. Тази и тази трябва да си идат. Така днес точно излезна вятър. Аз съм се сложил вече горе въже на една, която е малко по-права отзад и е най-голямата. И ще се кача просто по тях до някъде. И на парчета най-вероятно ще ги протриеме. Ще видим как. Проблемът е, че не може да ги пуснем насам, защото ще ударят в фасадата. Тук отдолу има лампи, пътеки и така нататък. Тук има също някакви дреболи да направим и да фрезоваме две пънчета малки и там едно изсъхнало дърво. Да му се не знае. Май съм оставил това. Днес ще се връщаме към първобитността. Забравил съм рефлекса. Другата чанта явно. Сега ще катера с възел и с ренч. Тъпичко. Тъпичко, обаче хубавото е, че има и други неща, които вършат работа. Не са само новите джаджи. Да, му се не знае. Още не съм му се нарадвал на това устройство. Обаче като няма устройство, има възелчета. В принцип не може да катериш без колен самохват. И да ти два самохвата на единично въже. Обаче не е баш така. Ако ще катериш 20 метра, да. Вече това не съм го правил. С крашния самохват само. Или само с коленния. Налага се. Когато говорим за такива по-малки височини, не е никакъв проблем. Не може без машина. Не може. Не може, ама може. Всичко може. Бе. Това мисля, тук да го мелна. Така, жит. Вятър е откъде духа. Оттам, така че той ще ми помогне. Ето го ще му направя един засек. Ама я ми кажа, че машината по-добре. Какво да имам предвид?
То ще отиде на там. Ето на тук ще дойде. Опа! Айде ветеро! Айде ветеро! Готов ли си? Махни телескоп само. Добре. Идеално! Всичко наред, нали? Идеално! Идеално! Добре, това ще го тупнем от земята. Сега, така, това беше лесната част. Това другото. Мисля, просто да си прекарам въжето оттам, след това да се кача нагоре. И да го тупна. Моля? Кое е рисково? Защо? Ма утре няма да се получи. Не е добре. Не е добре. Съм подрязал повече. И рано, ако бях тръгнал да го режа, това ще да се откъсне, защото искам тази страна да запазя по-дебела ивица. Да го задържи. Ще се откъсне по-рано и може да го завърти точно в мивката да удари. Така че корекцията си е баш на място. Идеално! Точно където трябва. Така че да, това ще се прехвърля въжето през този горния читал. Да се кача. Въжето по този ще изтегля въжето сам. Ще се кача. И така ще съм едновременно и на двете дървета. Сега като се загледам тук, този връх как падна. Ето е едната лампа, ето и другата. Точно между тях. Беше си рисково. Дори и спокойно време би било рисково. Но вятъра, когато духа, стават непредсказуеми нещата малко. Защото не знаеш кога ще има порив, кога ще го успокои. И много може да те измести. И да отиде точно там, където не трябва. Обаче, ето, в случая отиде там, където трябваше. По-добре. Нямаше как да стане.
Добре. Изглежда, че ще държи. Я и двамата да го напънем малко, да видим, да тестваме. Ела малко да се обвиснем и двамата на въжето да го тестваме. Първо, защото много идва странично натоварване на тази върба отзад. Това е направо хоризонтално въжето горе. Дай раз, два. Дай раз, два. Добре. Ще държи. Що ми двамата ни държа? Охо! Клон! Духа вятъра. Иска. Добре, клон. Дай въже! Товарно. Трябва да ги протриеме тия. Ма дай по-живо, защото има порови на вятъра. Само въже ми трябва. Ще ги протриваме през читал. Режа! Дай, пускай го. Уха. Добре. Добре, готов? Оп. Затова обаче ще сложа тук осмицата, защото може да ми избяга това от читала. Добре. Така ще е. Добре, правя някакъв засек.
Цака, цака. Наполовина смица! Готов ли си? Да. Айде! Айде! Нямаше нужда да го задържаш, ама добре. Можеш ли да ми качиш машината на товарното въже? Мисля да се пробвам на трупчета тия да ги наметам. Ма идеята беше ти да теглиш, не да тегля. Аз да тегля. Обаче теглим. Цял живот теглим. Ако взема си изпусна такъв пандил, ще направя. Ето тук люз. А там към пътя. Не съм го правил. Едни 10 метра странично съм си летел. И тъпото е, че имаше една тръба. Бех се вързал за един ясен, който бяхме премахнали почти. Короната му беше свалена, оставаше само дебелото. И страни имаше една круша, която излизаше от покрива на един паркинг. И аз се бях вързал горе. И си цъкам, си режа. Си там и се фанах за един клон на крушата, който знае, си е крехка. Обаче този път беше и гнил. И веднъж като го да прас. И аз като полетех. Ама стабилно, как казвам. И там в края на покрива на гаража имаше нещо като тръба, който бех изкарали, не знам какво. И в последния момент се обръщам и го виждам с краката ритъм, за да го подмина. Успях да се размина, но така ще се на хендера на тръбата. Брутално. Добре. Ситуацията е под контрол, щом и свалихме тия работи. Само едно бързо включване тук за края. Дебелите дърва си остават за хората. Ние сме натоварили гадорията, къде е раздробено, къде е на по-едни парчета. Така. Събираме си екипировката и изчезваме. Хайде!